Спряхме се на идеята да направим по-скоро соцносталгия в случая с един разговор с маркетинг директорът ни Кирил Хаджидинев, тъй като преди това имахме вече резултати от македонска наемница, в която бяхме върнали епоха и видяхме, че освен емоционалния положителен ефект, тя имаше и чист ефект в продажби. И на базата на това решихме, че е нормално точно и Крем-Виши пак да бъде върнат в една епоха, където му беше мястото. Тоест през соца, ако имаше малко хубави неща, едно от тях беше Крем-Виши. И затова решихме да го върнем. Тя се прави естествено с първо трябва да имаш добър сценарий, второ трябва да имаш подкрепата на хората, с които работиш. Това е много важно и за което съм благодарен на маркетинг директора Кирил Хаджидинев. И от тук нататък вече естествено, след като имахме хубави сценарии и подкрепата, имаше и творчески екип в лицето на Димитър Митовски и с целия му антураж, с който той борави и с професионализма си, който в последно време всички знаят с какво се занимава и снима и така нататък. Нещата просто се получиха, защото всички на терена знаехме какво искаме и какво търсим и нямаше никакви изненади, а напротив всичко си беше точно по сценарий. Истинската реклама, по принцип, за мен като творец, няма значение дали е ретро, соц или актуална, трябва да показва емоции. Защото емоцията е единственото положително нещо, което трябва да бъде продавано. Всичко друго просто е налагане, самохвалство и егоизъм от страна на самия производител, ако той излезе и пред цяла България каже: аз правя най-хубавите Крем-Виши, аз правя най-хубавата бира, аз продавам най-добрия кашкавал и така нататък. Затова това, което трябва и е задължително в една реклама, е да продаваш емоция. Защото емоцията е тази, която ще направи зрителя, който е застанал срещу телевизора, щастлив, необременен от акъли, от научни експерименти, просто му изписваме една усмивка и тази усмивка ни възнаграждава с това, че той ще отиде в магазина и с желание ще купи нещо, което въпреки, че за него е нещо ежедневно, то ще бъде по-различно, точно заради това, че сме го облекли в емоции. Ролята на продукта е такава в клипа, че да, той трябва да съществува, тъй като все пак правим някаква форма на реклама, не правим само филм или някакво художествено произведение, но тя трябва да не е важната роля. Тя е част от нашето ежедневие и в което, ако се замислим или леко така се обърнем, виждаме продукта някъде до нас и той в един момент става част от интересния ни начин на живот. Просто не е задължително да съществува този продукт и заради него ние да се събираме и да изкарваме хубави моменти, а събирайки се и имаме хубави моменти, е хубаво да го има този продукт. Това е цялата истина, когато се прави истинска реклама. Посланието на соц ретро елементите, те бяха задължителни, тъй като да накараме зрителят, който примерно е бил от моето поколение или с няколко години по-млади или дори по-стари, или пък тези, които въобще не знаят, за да можем да ги потопим в действителността. Тоест ние показахме, че щом сме толкова конкретни в детайла и да върнем епохата, представете си колко сме конкретни в това да върнем качеството на продукта. Те са успешни, защото бяха точно на място и в точно определени моменти за точно определения продукт. Затова са успешни. Ако трябваше да рекламирам хладилници и печки, как ще са успешни, като на времето имахме един вид печка мечта и един хладилник мраз и всички знаехме колко са мизерни, колко са малки и колко са неконкурентно способни. Така че за този продукт това е успешно. Пак го казвам. Има си неща, в които може да се връщаш соца, има си неща, в които въобще не е желателно да се връщаш към соца.